За по-трудно ще ритъм с по-слабия си крак. Спокойно. Звучи интересно. Ти си истински бог! Ти си идол! Габо, голмайстор! Знаеш ли какво следва след 97? Вкарай я! ...98. Гениално! Ето това е, Лоренсо. Работата се усложни, резервички. Това си е чиста физика. Невъзможно е да вкараш 98 гола наведнъж. Казах ти, че не съм като теб. Не ми е нужна физика. Аз правя магия. Магия ли? Магия. Браво на теб, резервички! Страхотен си, няма що. И ти ще поставиш рекорд. Първа бита дуспа, 0 отбелязани. Олеле! Спокойно, голмайсторе. Научи се да гледаш преди да тържествуваш. Какво пише на топката? Греда плюс рикошет към Лоренсо равно на магия. Казах ли ти? Греда рикошет към Лоренсо магия! Слушай ме много внимателно. Трябва да знаеш, че това няма да приключи така. Започва добавеното време. Браво, приятел! Невероятен си, браво!